Добро утро, посветил нас в 8 сутринта. Напрежение между полиция и демонстранти на 76-ти ден от протестите срещу правителството под надслов Велико народно въстание 3. Преди началото до площада пред президентството можеше да се стигне през 3 КПП-та, на които всеки беше проверяван за опасни предмети. Великото народно въстание 3 ескалира, след като протестиращите тръгнаха на шествие и се събраха на площад Народно събрание. Когато се опитаха да стигнат до паметника на незнания воин, плътен кордон от полиция с каски и щитове ги спря. Стигна се до сблъсък, на няколко пъти демонстрантите се опитаха да пробият веригата от полицаи. Към жандармерията полетяха бутилки, беше хвърлено и паве. Избухнаха и няколко бомбички. Линейка беше извикана на място, за да прибере пострадал. Около 23 часа още полиция обкръжи протеста, а около 23:30 полицаите свалиха щитовете си. По информация на МВР има един задържан, но по-рано, а причината е носене на забранени предмети. От МВР коментираха случилото се като нерегламентирани действия, целящи единствено ескалация на напрежението. А според протестиращите, полицията е ограничила правата им за свободно придвижване като граждани. Още двама учители от столичното 107 основно училище са заразени с коронавирус. С тях общият брой на инфектираните педагози става 5. Това съобщи във Фейсбук директорът Данко Калапиш. Под карантина остават 4 паралелки, 1 пети клас, 2 шести и 1 седми и няма да се налага карантина на други класове. А в Благоевградско официално само в едно училище има ученици на дистанционно обучение, това в град Кресна. Предстои това, че още резултати, каза за БНТ Веселка Момчева от РЗИ и Благоевград. Днес ще проверим няколко сигнала. Имаме сигнал за положителна учителка в трето основно училище, учители в строителен техникум, както и в икономически техникум на едно дете и в математическа гимназия Благоевград също. И към разпространението на коронавируса у нас 109 нови случаи при направени 3049 теста, което означава, че 3,6% от изследваните са с COVID-19. 716 души са в болница, а 21 са се излекували за последните 24 часа. Още двама души загубиха битката с болестта. Италия премахва 14-дневната карантина за пътуващите към страната от България, съобщи италианското посолство в София. Наредбата за сваляне на ограниченията на италианския министър на здравеопазването. Те бяха въведени заради ръста на заболелите от коронавирус у нас. Франция обаче беше включена в списъка с държави, за чието граждани или пътуващи от тази страна се изискват тест за COVID-19. Мярката е заради увеличението на случаите във Франция. Тя се отнася още за Гърция, Хърватия, Малта и Испания. И нещо любопитно, вълнуващи новини за електромобилите, съобщи американският предприемач Илон Мъск. Развитието на технологиите ще позволи по-евтини и по-мощни батерии. На събитие по случай деня на батерията, Мъск обеща до 3 години да бъде създаден напълно автономен електромобил, който ще струва само $25,000. Според Мъск, новите разработки значително ще увеличат разстоянието, което автомобилите могат да изминат без допълнително зареждане. Още проверена информация може да намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега и към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, къде ще бъде днес най-топло в страната? Здравей, Румене. Насякъде ще бъде топло с по-високи от обичайните температури. Малко по-хладно ще остане традиционно по морския бряг, както и в София. Ще има места обаче и с превалявания. Да чуем подробностите. Здравейте! Затоплянето у нас продължава. След хладното утро, след обед ни очакват максимални температури в повечето райони от 25 до 30 градуса. В по-голямата част от страната ще бъде и предимно слънчево. След обяд в западните райони облачността ще се увеличава и на отделни места ще превали. Ще духа слаб югоизточен вятър. На морския бряг ще се задържи предимно слънчево. Максималните температури ще са около 24-25 градуса, близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 2 бала.
ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. В планините още около обяд в западните райони, а до вечерта и в централните облачността ще се увеличава, но само на отделни места в масивите от Западна България ще превали. Възможно и да прегърми. Максималните температури по високите върхове ще достигат 9-10 градуса. В планинските курорти още малко ще се повишат и ще са от 15 градуса на Алеко, 19-20 в Боровец и Пампорово, до около 24 градуса в Банско и Добринище ще духа до умерен югозападен вятър. Времето на континента с валежи ще бъде на Пиренейския полуостров, в Западна и Централна Европа, както и на Скандинавския полуостров, а в Норвегия валежите ще бъдат от сняг. Проливни валежи и грамотевични бури ще има на Апенините, както и в западните части от Балканите. В останалите райони от полуострова ще бъде предимно слънчево. У нас в четвъртък, главно в планинските райони, ще превали. Отново е възможно и да прегърми. В петък ще бъде предимно слънчево, почти без валежи. В следобедните часове в събота в Западна и Централна България се повишава вероятността за интензивни валежи и грамотевици. В неделя в Източна България затоплянето ще продължи, докато в западните райони се очаква захлаждане. Ще бъде отново почти без валежи. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.